Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Poppy Playtime 3. За хората, които вчера не са били на лайфа, са изпуснали монтирането на новата камера. Да, официално вече я ползваме. Но както и да е, сега по-важна е играта. А вие ако искате да гледате финала, възможно най-скоро, защото следващият епизод ще бъде точно на него, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно клиране. You deserve an explanation. Да, определено. Най-после някой да ме води. Моят път е водител в живота. Вече си ти. Ще плясна отзад. А така. Пусни тока малко, детенце. А така. А не. О, тайм бункер? Според мен тези ще ме изядат по-късно. Ще ме използват за десерт, просто идвам с вас. Напред, местенце. Здравей. Да. But I can't just let you leave. Ето, враг си. What's happening down here is bigger than all of us. Плас. And I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Аха, а вие не сте чудовища. Didn't act alone. They're disciples of the original. The prototype. Mm-hmm. О, излязохме от... А, не, не сме излязли. Do the honors? Ко прави? Това си седна. Айде, раз, два, три, тока пусни. Оле, как лагна, въй. Добре. Имаме ток вече, всичко е точно. Ще оцелем. Мале, това е като змия, бе. И сега? Какво правим? Айде, разказвай, детенце. А, тук има врата. Тръгнахме надолу. Това е много мили очички, иначе. Само да не се усмихвам. Let me help you save everyone. Добре, помогни ми. We've all seen you. How capable you are. Така е. You killed Huggy. You killed Mommy. А, убил съм го Хъгито, добре. You freed me. You are perfect for this. Разбира се, господин перфектен. That rep is coming. Uh-oh. He's the final obstacle the prototype has placed against us. We can't stay here. Keep това yourself значи safe. Ли, че това ще бъде Ollie will call you. Финала на Poppy? О, колко тъжничко гледа. Чай ти бръкна в окото. С Богом! Благодаря ви, че ме оставихте да умра. Неблагодарници! Вървете си! Ще си тръгна без вас. Айде, звънят ми. Сделка или не? Смяна на кутиите. Няма сделка. Hey, it's me again. It seems like Poppy explained everything now. And she turned down the dome's backup power. Mm-hmm. Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone. Aha. First, go back to the home sweet home building you were just in. You should be able to find a big power cord somewhere around the porch. Grab it and plug it in underneath the statue. Окей. До сградата, в която съм бил в момента, аз не помня къде съм бил в момента. Тази май бях. Ейнджер. Аха, ето го кабеляка. Добре. Айде! Това ще стигне ли? Опа, чакайте, че го оплетох. Добре, добре, вкарали са реализъм. Е, стъкнах го! Добре, това само аз мога да го направя. God damn. Стъкнах кабела в храста. Оп, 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 оп. И къде трябва да го вкарам? Предполагам тук. А. Добре, карах го! Look at that! Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just that building. Аха! Every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. Добре. We're already halfway done. Да. Around here. That playhouse
Отиваме в Даскал. Той първо го изпрати и тогава ми каза. Ми време е да ходим в Даскал. Връщаме се отново. И така, както разбрахте, ще трябва да съберем още един кабел най-вероятно. Който да бъде като бекъп. И да активираме онова. Това ли е училището? Айде да влизаме в него. Да, това е. Време е за още. Майко мила. Оу, крипи музика. Интересно. Така. Оле-ле. Окей, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome. And you won't be alone. Няма да съм сам. Да. Още един допълнителен изрод, за който не ми каза, ама разбира се. Той катнап не е тук, но има някой друг, който ще ми изяде. This is Mr. Light speaking. Айде! Excuse the interruption. Учителката, брат ми. Remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass. Сега като дойде някоя дърта лелка с една пръчка, направо ще ми се дореве. Ляво или дясно? Ай, от тука първо. А какво е? Батерия! Окей. Намерих батерия, която дори не знам къде да сложа, но по-добре да имам батерия и да не знам къде да сложа, отколкото обратното. И да търся като преди 50 часа къде да я вкарам. Добре, някъде натам сме. Червена врата, отваряме я. Отваряме я. Тук няма нищо, освен стаи монитори, които да. Мой набор са. Ето тук вкарваме. Айде, не. Добре, влезе. И ето тук е другата батерия. What? Трябва да вляза през вентилацията. Окей. Та е вярно. Уалеле, майко! Видяхте ли го това малкото недъгавото? Боже господи. А, тук мога просто да клекна и да мина. Добре. Супер. За това ни трябва ток. Тук е заключено, чудесно. Wait. I recognize you. Yes, I remember. You used to work here. How are you? А, добре съм. Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety. Ще си ходя, не бой се. Добре, взех батерията. Сега да се изтеглим. И се надявам нищо да не ме изяде обратно по пътя. Добре, всичко е точно. Нека пуснем тока от тук. И сега това, което ще трябва да направим, е ето това. И да действам бързо. Давай. Готови сме. Оу! Пак се стреснах сам, бе! Да му се не види и уменията, които имам. Направо ми потече носа от този стрес. Еми, аз касета не виждам. Може би някъде съм изтървал? Или как? Аха, ето я! Добре. Нека изгледаме тази видеокасета. Какво имаме тук? Учителката търси децата. Where are the children? Are they... Мъртви са. In the same place as the employees? Оу, най-вероятно. Are the children safe? Не. Yes. Това не звучи много като да. Can I see them? Не. No. And that was it.
That's all he'd tell me. Вещица такава. Probably because he knew I'd kill them all. А... Тя... Аз ви казвам, актьорите в тази игра са от някоя психиатрия. Айде да продължаваме насам. Трябва ми батерия. Най-вероятно ще бъде тук. Еми не, заключено е. За тук ми трябва ток. Аз не мога да си открадна ток от... Тук може би? Не. Добре. Търсим... батерия. Мога да се покатерия. И най-вероятно ще трябва да го направя. Ноут 4! Въй, аз съм изтървал 50 000 ноута до сега. Изобщо няма да си правя и труда да го чета това нещо. При положение, че съм изпуснал първото. Фенерче. Да. По шахтата ще трябва. И ще отидем в съседната стая. Която беше заключена. Ох. И се движим с половин километър. Оу! Видяхте ли я? Аз ще падна от тук пък. Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. А, не, аз няма да пищя. I look forward to finding out. Тихо! Сега от тук ще хвана ток. Това не мога ли да го отместя? Да. Е! What? Добре, ти е баваш ли се? Игра? Защо този килим ми пречи да дърпам шкафа? О, вау! Трябва да го хвана специално за ъгълчето, за да мога да го завъртя. Уха! Браво игра, браво игра. Добре. Активирах това. И за тук ще ми трябва батерия обаче. Добре, сега ще я намерим. А, аз мисля, че мога да взема... Не. Това дава ток. Аха, чакайте. Сетих се това. Преди сме го правили. Ето така. Добре. Мале, погледнете я, тя е роботизиран психопат. Holy Jesus. Jesus. Зеле. А! Мале, пак се стреснах сам. Моля те, плясна. Вау! Това не го очаквах. Знаете кой вече го е страх да играе. Ще излезе тази психопатка, която... Не знам... Какво се случва? Как мога да я доджа, брат? Аз стоям във вента. Не ме интересува! Не ме търсете! Чао! Стой си долу. Проблем. Здравей, госпожо! Не ме пипайте, моля ви се. Стой. Виждам батерията. Стой. Мирно. Готино ли ти е? Не можеш да мърдаш. Така. Добре, сега това чудовище. Ма гледайте, бе! За една секунда да го изгубя от екрана си! Какъв си змей! Стоп!
Стоп. Оле, задънена улица. Не, не мърдай. Ха-ха! Гадно ли ти е? Гадно ли ти е? Хе-хе-хе, не можеш да видиш, не можеш. Защо фенерът ми не работи обаче? Не! Стой! Стой! Бавам се! Чакайте. Майчица. Оп. Крот, корекции, ред. Къде да го дяра? Не знам. Някъде натам. Да, видях го. Майко мила. Как кръмжи като някой тирексе. Моля ти се, стой зад решетката, бе, куче такова. Добре, сега вече имам време да бягам. Проблем, чат. Тази наваксва много бързо. Нямам право на грешки, а аз ги правя! Това е много кофти. Никой да не попада в такава ситуация. Значи аз ще седя и ще умра. Не. Не прави крачки. О, не, фак. Ударих се в стената без диска. Наляво, надясно. Добре, тук мога да си позволя да се поразмърдам. О, я гледайте чак откъде я зяпам. Трябва ми ток обаче. Да, то огледалото не ми дава да я виждам, нали? Така да е стъклото. Ей, блъсна сто, бе, госпожо! Сакараме. Гледайте как крита. Туалетната какво има? Смърт най-вероятно. О, не, сега трябва да взема ток от някъде. Видях откъде трябва да дръпна. Къде отиде? Майта, разбит. Стой. Така. Бао. Добре. Това го правим. Аре де! О! Въй на косъм. Май го фърст драйвам. Май не го. Или го. А сега ще се спусне. Айде де! Защо не се затваря? Въй как се телепортна! God damn, Jesus! Много е бърза. Доближи ли се, става много бърза. Не ми се умира отново. Е, не, това е чак натам. О, не. Е, добре де, сега трябва да активирам две такива ли? Това няма да го направя, аз отказвам. Как така едното свети постоянно, а друго... Майко мило. Чувам го. Добре, вече го и виждам. Така.
Сега вече! Затвори се веднъж завинаги! Айде! Ха! А, тя се телепорти... А, не, не се телепортира. Добре. Гадно ли ти е, гадно ли ти е? Моля се обърна без да влизаш, а? Дали мога? Оооо! Не, не мога, не, не мога, не, не мога. Това беше голяма грешка. Тука ни трябва 900 батерии, само гелите. Не, не, аз съм мъртъв. Затворен съм с кучето. Кротко, Лекси. Тук е заключено. Мале как. Крачка по крачка. Батерия. Мале, не мърдай, бе. Трябва да съм много бърз. Как я вкарах, не знам. Мале, мале, не мога да повярвам, че не съм умрял. Освен, нали, първият път, когато не разбрах какво се случва. God damn. Проблема е, че не знам на къде да хвана. Сега, мога да си отворя тази врата. Ето така. Трябва да действам много бързо. Майко мила. Але, дори колоните... Ай, хвани батерията, брат ми. Браво. О, не, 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 не. Сега, големият въпрос, наляво или... Майко мила, не знам. О, не. Трябва да изкарам батерията от тук. Почти ме докосна. Ай, за тука ни трябва ток. Много яко. Не, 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 кротко, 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 кротко. Проблемът е, че дори не мога да я разиграм, защото като е до мене се движи много бързо. О, не сте важно. Добре. Чайте сега да я докараме насам. Стоп! Влезе! Мале, мале, колко сме добри, мале, колко сме добри. Ся! Аз как да експлорна стаята? О, не. О. Плаче, плаче моето сърце! От изроди като тебе! Мале, мале! Добре, разбрах какво трябва да направя. А сега защо мръдна? Добре, добре, сега разбирам вече защо мръдаш. Отваряме това. Поне той да я забавяше мъничко! Къде отиде? Къде отиде? Психо такова. Мога ли през нея? Е, не мога през нея. Не мога да достигна... Мале! Достигня гаден. Айде, лана сам. Още малко? Още малко? А, така, мац, пис, пис, пис. Чай, само да не ме охапа, че... Тогава ще боли вече. Сега трябва да бъда бърз. А, бавен съм, бавен съм, мамка му. Мамка му, много съм бавен! Ирала, ако ми се случи такава ситуация, басовия, че ще умра. Не, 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 аз съм много зле, аз съм много зле! Аз съм изключително зле.
Добре, ела насам, гледай сега. А, така, сега ще мога хем да те гледам, хем да крада ток. А. Така, до свидания. Адиос. О, чакай, чакай, чакай! Чакай бе! Нали бе! Нали те гледам! Ръчката, ръчката, ръчката! Ле-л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 е
Въй сърцето ми. Минахме го, минахме го. Надявам се да нямам повече изроди, още една бележка, ще си я кепя. Уу, гледайте какво има тук! Нова ръка! Фил! Харесва ми тази ръка. Ще мога да се отбранявам. Restricted access. Тая има батерия. Я вземем. Оле-ле! Абе! Ние в някакъв... филм ли влязохме? Не знам. Касета. Да, в филм сме. Нека изгледаме. Оу, ръката. На онова. То проговори. А това са хората около него. Най-вероятно той сега ще ги изяде нещо или не знам. Да, истинска слънчева светлина. Тук всичко е рисувано. Pissed off all the time. My wife says I'm a lovely man, but I gotta control my temper. So, I'm doing it for her. You're just different, Rich. Honest to a fault. But I always liked that about you. Yeah? Well, you're one of the few. Поне да бяха дали разговора, не ръката на той чудо. With my retirement coming up. They've been pushing hard for me to choose my replacement. What? I'm thinking about giving the role to you. Aha. Uh-huh. Really? Nothing official yet. But I think there's a decent guy beneath all that graph. An honest, hard-working man. И психопат, най-вероятно. I said your chances are pretty good. Wow, I don't know what to say. I'm just glad to see not everyone in this place has it out for me. Not everybody, Rich. Not everybody. Със сигурност. Айде, the end. И трябва ми малко вода. Ами, хайде! Tomb Raider в Poppy Playtime. Тук ще трябва да подскачаме. Опаля, first try. Ама разбира се. Ама сам. Това нещо, къде се го събрали в сферата, нямам никаква представа. Ток. Ток. И сега ко? Ко стана ко? Не разбирам. Маля, ще падна. Паднах. Така. Пускаме туй. И се чудим на къде да хванем. Моята любима част. А! Виждам на къде е. Тази ръка няма да отскоча. Нека му дадем още един път ток. Опаля! Не,
трябва да са ми бърсли! Да, това нещо се захранва с ток. Оооо. Гледайте сега, хора. Провал след провал. Ток. Ръка. Бързо. Да. Какво да захапя, какво да захапя? Ай, ще откъсна нещо. Ехе, къде си разтегнах ръката, бе? Пускаме ток. Ръка номер 2 веднага. Бързо, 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 бързо. Дори не гледам. Просто седя посоката. Да, объркахме. Това беше бейт. Това беше много гаден бейт. Минахме го. Само не знам защо така без никаква идея са ни предоставили тази стрелящата ръка. Все ще ни влезе в употреба, де, но... А, не мога да го вдигна, значи скачам надолу. И ето сега... Е време за... някакви интересни работи. Добре. Това трябва да е там. Това трябва да е насам. Да се качим горе. Охо. Добре. Това е дългичко. Само не падай, не падай, не падай, добре. Насочваме. Насочваме и сме готови. Сега е време да се върнем. И да видим какво ще се случи. Уха! Доста яко завъртане. Само че... ще трябва пак по този път да минем ние. Добре, и какво отворихме? Реално. Асансьор. Ехо. Е, не! Не, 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 не. Помощ! Помощ! Ай, не, трябваше да падам тук. Трябва да дойдем до тук. Да дръпнем тази ръчка, да се качим на асансьора. И като дойде тока, той да ни качи. Да. Аз просто я дърпам тази ръчка и се чудя какво се случва. Вуаля! Ау, каква дупка. Като да падна случайно през нея. О, не, нещо се чува. Някакъв странен саунд се чува. Това не ми харесва. Нещо лази. Оле-ле. Паркур. Holy fuck! Какво си ти? Чай да го пипна. Истинско е. Не хапе. Но поне за сега. Този май иска да го съживи. Е, не! Не се бавам, това изглежда по-плашещо от... Той изчезна. По-плашещо от финала на The Forest. Но е нещо подобно. Добре. Playhouse. Ние трябва да се върнем в Playcare-а. Не в Playhouse-а. И как това нещо е свързано с училището, пак аз да питам? Защото ние дойдохме за резервният генератор на училището. И се озовахме в пещера, пълна с изроди. С госпожа, която убива всичко живо. Я сега на къде бях? Насам? Да, насам съм. О, не. О, Сладур, ти си обладан! Чакай, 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 умри! Умри, бе! Гълъп малък! Тук имаме за видео. Само част тази тъмнина не мога да видя къде има касетка. Касетка... Ще направя пожар, обаче ще открия касетата, казвам ви. Мале, запалих еднорога! Какъв прекрасен точен изстрел.
Ето, аз имам патрони, които се зареждат, ясно. Значи не стрелям безкрайно. Така. Уха. Тук моля влязам? Не. Твърде съм дебел. Аре бе, пич, трябва да те застрелям, за да си тръгнеш ли? Ооо. Като малък исках такава стая. Ай, Рекси, разкарай се бе! Окей, okay, ядосан. О, не. О, не. О, не, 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 чувам много! Майко, юла. А, май по-добре да се махам от тука. Holy fuck! Вие ще ми зита да си казвам. Мале, малки, гладни псета! Аз изгубих. Добре, насаме за дъна на улица. Айде умреш, а! Маките са от тука. Насам ли съм изобщо? Къде дойдох? Сейф. О не, о не, нещо ми изяде. Мале! Толкова крипи, нещо не ми се е случвало скоро. Аз са като гадни пинчери, които се опитват да те изядат. Това го запалих. Добре, умря. Моето кученце е добричко. Това... Не са добри създания, изяде ме. Малкия геврек ме захапа целия. Дърпаме купчето. Защо не мога да го издърпам сега това купче? Още малко. А, така. Стига си рамжал, бе! А! Въй, това го уцелих във! Мале, чувам го затъгала, как ме рамжи! Сега, ще ми изкочи от някъде. Нямам фенер и нищичко не виждам. Добре, поне стигнах до другата страна. А! Браво! Светлина, моля ви се, искам светлина. Едно нещо само искам и то е да бъде светлина. Не, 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 не. Ой, как кръмжат. Искам да читна малко. Не мога да читна. Аре, де! Чайте да го утрепам. Така. Затъгала са! Назад! Назад! Аз съм крала тук, ало! И сега искам всички да умрете до един. Какво се случи? Активирах нещо. Е, ти е баваш ли се? Чакай, чакай! А, изядох! Не, прецаках се. Аре, моля да го натисна с ръка в съ... Ох бе, аз имам 15 метрова ръка, обаче ходя да го натискам. Така, добре, предполагам съм нагоре. Тук стана... Не, ето го изхода! Помощ! Неприятно, неприятно. А. Оу. Оу, изоставен басейн.
Леле. Чувам нещо. Нещо лази. Пак ли са тези? Съкровище! Е, на това не са му направили физиката. И сега сте толкова слизане надолу, изведнъж ще се озовем най-отгоре. Случайно, нали? А бутон ли? Не е бутон. Това е някакъв затвор. What? О, не. И някой затворник е изби... You're Puppy's angel. О! Come to save us. Nothing left to save. Разпърнате с колани? Ах, вие мръсници! А той аз откъсате глава? А, не, чай, това му е главата, бе! Оле, аз му гледам откъсатото тяло и го мисля за главата. Той има гигантска глава, аз къде гледам? Ти дам малко светлина. Catnap. The prototype is his god, and this is what he does to heretics. These little toys follow Catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. The prototype's control. I am the last of the smiling critters. Listen to me. You need to get out of this place. Znam. You need to live. You and Poppy could fix this. Аз и Поппито. Madness. The torment. No. Какво става? What? Just go. Малки ти изроди го нагъраха. Лезе му през ухото. Аз не знаех, че трябваше да го утрепам. Ехо. Оле, вратата е затворена. А! На къде? Къш. Мале, това е много бързо, Майко мила. Е сега, на къде? Оле. Наво дясно. Добре, имам преди една май вече. Ау! Е, сега си брал лайката. Мале. Задънен улица, мале, къде паднах, какво стара? Някъде някаква врата, моля ти се! Пускам се по парзалка! Е, тук вече трябва да съм сейф, нали? Ехо? Не съм сейф. Чувам нещо. Оу! Колко помяра има в тая игра, бе! Все едно се разхождам в България по улиците и някое бездомно куче ме подгонва и още 10 хлътват зад мен. Ей, затова трябва да има приюти. Мале, откъде ми върна отново? Мале, ще избесня. Пропадаме. Не мога да мина. Стой назад. Пазалката. Тук не завиваме. Това между другото май го имаше и в предната Попи. И ти си до тук, приятелю. А така, айде бе! Довиждане! Не ми отне чак толкова много опити. Буквално първия път го направих. Кълна се. Сега сме още надолу. Абе, ние ще изпаднем от света. Буквално минахме под бедрока. И Оли ми звъни. Ето аз ви казах! И изведнъж падам от... високото. What? I'm really glad you're okay. И така не взех кабела, за който тръгнах. Hey, did you see the shrine? Catnap made it for the prototype. А, онзи ли? Before Catnap turned into Catnap, I guess there was some pretty serious accident. Мане, не думай. He almost died, but they say that the prototype saved his life. Giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. Браво на него. Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, did it scare you? Mm-hmm. If you thought that was terrifying, just wait.
Не искам да го виждам. Anyways, we're really close to the end. Да! А, така. But it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. Ага. Keep your eyes open for catnap. Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. Oh. He'll take away anything you have to defend yourself. Ще ме сталкват. And when you're at your most значи, минахме две чудовища. Остава Катнап като третото и четвъртото е онзи големият изрод, който видяхме. Найс. Хайде да взимаме ключа. И така, до тук ви слагам край, като следващият път, както казах в началото, ще бъде и финала. Надявам се епизода и като цяло играта до момента да ви харесва. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.